Едно обаждане до полицията, една прободна рана и една история, която шокира цяла Америка. Но истината зад тази нощ е много по-тъмна, отколкото изглежда. Полицията в Майами получава спешно обаждане от млада жена на име Кортни Кленни, която моли за помощ. Тя говори трескаво, защото приятелят й умира в ръцете й. Това са последните думи на Кристиано Бомсели, докато бавно угасва от прободна рана в гърдите. През фоновия шум операторът чува слабия му глас. Той казва, че не усеща ръката си. След това гласът му изчезва завинаги. Чуват се само писъците на приятелката му. Мъжът е мъртъв. Докато кърви, тя многократно повтаря, че съжалява. Но казва и нещо важно. Раната, която е отнела живота му, е нанесена от нея. 26-годишната Кортни Кленни е родена в щата Тексас. Тя решава да се премести в Майами, търсейки по-големи възможности и ново начало. Живее с двете си кучета и изгражда кариера като фитнес модел. Но това не е всичко. Кортни е и инфлуенсър с милиони последователи в Инстаграм. Известна е и с профила си в OnlyFans, където публикува съдържание за възрастни. Приходите й са огромни. Само за една година печели милиони долари. Тя изглежда успешна, уверена, с обещаващо бъдеще, но в живота й липсва нещо – любов. Така среща Кристиано Бомсели, 27 годишен, търговец на криптовалути. Двамата са заедно близо 2 години, но връзката им е всичко друго, само не и спокойна. Конфликтите им постепенно ескалират. Скандалите стават все по-чести и все по-опасни. Понякога Кристиан се опитва да я успокои. Понякога той напуска, наранен от изблиците й. Но според съседи, ситуацията изглежда различно. Според тях, именно той е бил агресивният. Седмица преди трагедията, той дори я удря. Истината е една. И двамата проявяват насилие. И двамата са част от токсичен цикъл, от който не могат да избягат. Раздялата изглежда логична, но и невъзможна. Те са хванати в капан. И този капан води до неизбежното. Тиха неделя, в луксозен апартамент в Майами. Поредният спор започва. Но този път не свършва както обикновено. Кристиан е намушкан в гърдите с кухненски нож. Когато полицията пристига, той лежи в локва кръв. Бори се между живота и смъртта. Недалеч стои Кортни, покрита с кръв. Тя е тази, която е подала сигнала. Полицията я отделя от него. Кристиан е откаран по спешност в болница, но не оцелява. Малко след това, Кортни е арестувана. Социалните мрежи избухват. Снимки от местопрестъплението стават вирусни. На тях се вижда тя покрита с кръв. По ръцете й има следи от засъхнала кръв. Единствено на пръста й е останал акрилен нокът. Останалите са паднали по време на боя. Детайл, който говори за жесток сблъсък. Стая, покрита с кръв, на зъбен нож и доказателства за брутална битка. На други снимки се виждат и наранявания по тялото й. Тя също е пострадала. По време на разпита все още е с окървавени дрехи. Изглежда разстроена, разплаква се, извинява се, че е покрита с кръв. След като й прочитат правата, започва да разказва своята версия. Казва, че спорът е ескалирал, че Кристиан я е хванал за врата, не я е задушил напълно, но не й е позволявал да избяга. Твърди, че това не е първият път, че вече 2 пъти я е задушавал до степен да не може да диша. След това той я пуска. Тя се отдалечава. Взема телефона си, обажда се на майка си и тогава грабва кухненски нож. Предупреждава го да не се приближава. Казва, че ножът е бил само предупреждение, че не е искала да го използва, но всичко се променя за секунди. Докато говори по телефона, Кристиан се приближава към нея. Опитва се да вземе телефона или ножа. Тя реагира и хвърля ножа. Острието се забива директно в гърдите му. По време на разпита, детективите й съобщават нещо. Кристиан е починал. Тя замръзва, не вярва, повтаря въпроси отново и отново. А когато осъзнава истината, започва да крещи. Писъците й звучат истински. Поне на пръв поглед. Властите я освобождават временно, докато разследването продължава, но това, което следва, шокира всички. Само дни по-късно тя отново показва агресивно поведение. Имиджът й се срива още повече. Семейството на Кристиан настоява тя да бъде арестувана. Но това отнема месеци. През това време тя е замесена в нов инцидент. В Тексас. Кортни разхожда кучетата си по улицата. Към нея се приближава 18-годишен младеж. Тя е в нетрезво състояние.
Започва да го закача. Кани го да я придружи до дома й. Опитва се да го целуне. Той отказва. Объркан, притеснен. Този отказ отключва яростта й. Тя започва да го заплашва. Крещи, че ще изгори къщата му, ако не я целуне. Обиди, викове, сцена насред улицата. Момчето се паникьосва. Изпраща съобщение на баща си. Моли за помощ. Бащата излиза от къщата си. Застава пред сина си и се изправя срещу нея. Мъжът разказва, че тя става още по-агресивна и започва да го обижда. След това се приближава опасно до него, блъска го и започва да го удря. Той се обажда в полицията. Малко по-късно майката на Кортни пристига на мястото и се опитва да я успокои. Когато идва полицай, тя се извинява за поведението на дъщеря си и казва, че не трябва да пие. Не са повдигнати обвинения. Полицаят си тръгва. Но бащата на момчето разбира коя е тя и кръвта му изстива. Жената, която е тормозила сина му, се оказва обвинена в убийство. И въпреки това, тя се разхожда свободно по улиците. Адвокатът на Кортни бързо реагира. Заявява, че след инцидента тя е била приета в рехабилитационен център за лечение на зависимост. Допълва, че поведението й е резултат от посттравматично стресово разстройство след случилото се. Но това не спасява ситуацията. На 11 август 2022 година тя е арестувана. Прехвърлена е в Майами, официално обвинена в убийството на Кристиан. Тя продължава да твърди, че е действала при самозащита. Настоява, че е била жертва на физическо насилие, че синините по тялото й го доказват, че се е защитавала. Според нея, конфликтът е започнал след седмици на тормоз. Твърди, че се е страхувала, че той ще я убие, но разследването разкрива нови детайли. Появява се видеозапис от месеци преди трагедията. Луксозен жилищен комплекс. Асансьор. На кадрите се вижда как тя напада Кристиан. Удря го, блъска го, дърпа косата му. Той се опитва да се отдръпне. Тя продължава да го атакува. Когато вратите се отварят, той се отдалечава. Тя го следва. Опитва се да го удари отново. Прокурорите описват връзката им като токсична, нестабилна, опасна. Показани са и текстови съобщения между двамата. История на насилие, конфликти, заплахи. В един от разговорите Кристиан казва, че тя го е намушкала в крака и че не може да ходи. Бъдещето й изглежда мрачно, особено след резултатите от съдебната експертиза. Те противоречат на версията й. Лекарят заявява, че е почти невъзможно човек без специални умения да хвърли нож така, че да уцели директно сърцето. Кортни твърди, че е хвърлила ножа от разстояние, но нараняванията не съответстват на това. Защитата се опитва да докаже обратното. Дори представя видео с животно, за да покаже, че е възможно. Но съмненията остават и не спират до тук. Появява се второ видео, заснето от самия Кристиан. Още един скандал, още един конфликт. Тя го обвинява в манипулация, обиди, заплахи. Агресията й е очевидна, но точно когато изглежда, че всичко е ясно, се появява нов обрат. 2 дни преди смъртта му, тя търси помощ от полицията. Иска ограничителна заповед срещу него. Твърди, че се страхува. Полицията пристига в апартамента. Намира я разстроена. Казва, че се страхува да излиза, дори да разхожда кучетата си. Но Кристиан не е там. И случаят остава без развитие. Думата и срещу неговата. Нищо повече. Адвокатът на семейството, на жертвата, прави силно изявление. Твърди, че по време на обаждането до полицията, тя си е самопризнала. Че е казала ясно какво е направила, без да говори за самозащита. От другата страна, защитата настоява за обратното. Че емоциите й в разговора показват шок, страх и липса на намерение. Че тя е искала той да оцелее. Че за това се е обадила веднага, но случаят не спира до тук. През януари 2024 година родителите й са арестувани, обвинени като съучастници 57-годишният й баща и 60-годишната й майка. Обвинението – незаконен достъп до лаптопа на жертвата. Разследващите откриват съобщения, обсъждат се пароли, достъп до информация, опит за извличане на данни. След нападението тя е говорила с майка си по телефона, а малко по-късно получава съобщение да не казва нищо на полицията без адвокат. Тримата остават зад решетките. Докато процесът предстои, дата все още няма. Кортни остава в ареста,
Ако бъде призната за виновна, я очаква доживотна присъда. Тя остава невинна до доказване на противното, но фактите тежат. Съдебните доказателства, историята на насилие, противоречията. Всичко това прави защитата й все по-трудна. Едно е ясно. Това не е просто инцидент. Това е резултат от дълга, токсична и насилствена връзка, която завършва с трагедия. Кристиан губи живота си, а семейството му чака справедливост. Тази история не е просто престъпление. Тя е предупреждение за това как една токсична връзка може да се превърне в нещо фатално. Понякога истината не е черна или бяла, а скрита някъде между тях. Напишете в коментарите самозащита или убийство. Ако видеото ви е било интересно, абонирайте се, натиснете камбанката и го споделете, за да достигне до повече хора.